Такава къща няма в София. Ще разшириме кръга. Покажете ми друга такава къща на пазара в България. Гледай. Гледай каква красота. Много двора е много красив. Слушай внимателно. Тази къща има много функционално разпределение. На 827 квадрата има 4 спални. Всичките спални са със собствени бани. Текущия собственик на къща я продава за цена от... Заслужава си. Обстановката е абсолютно перфектна да ви представя най-скъпата къща в София. И познайте кой е правил. Тоя. Значи вътре съм я показвал. И с Алекс Богданска съм я показвал, и самостоятелно съм я показвал. Всякак съм я показвал, обаче сега искам да ви покажа двора, защото той вече е цъфнал, почти изцяло озрял, така да се каже, и е напълно съвършен. Виждаш ли тази пътечка? Пати колко е яка. Много са красиви тревите. Тези габари ги направихме така, че да пресекат двора от басейна, ама не да го пресекат, а на нивото на очите да може да се виждаш двора, а над нивото на очите да не може да се виждаш двора. Много е яка. Много е яка скулптурата. Двора е малко над 2 декара. Тук е елхата и собствениците по Коледа си я украсяват. Около елхата имаме много интересни стоманени пейчици, а тук е мястото, което собственика искаше да си сяда и да си чете, докато си слуша рекичката. Чуваш ли рекичката? И сега интересната история. Остават ни още, по мои сметки, 2 години, докато това се случи. Лавровишните ще стигнат догоре, така че да се оформят на квадратен на бокс хедж, и като се оформят ето тук около тези рамки, ще ги изрежеме, ще ги оформиме, така че да се виждат само тези червени прозорци в оградата, да виждаш надолу към рекичката. Слушай внимателно. Чуваш ли? Това е един огромен wind chime. Пак ще ме нахраните, че го ползвам чуждици. И тук си седиш на бара, пълниш си ледарката, бухаш си вътре бутилките с винце, гледаш си басейнчето, като духне вятъра, тези неща издават звуци. Като духа е най-добре. От трите спални може да се излезе директно на двора и на басейна, от хола и от барбекюто също, и горе на втория етаж. Целият втория етаж е зоната за спалнята и гардеробната и банята на собствениците. И има също така един втори хол или плейрум или кабинет или каквото решите да си го правите. Гледай. Гледай каква красота. Двора е много красив. Двора е много красив. Много ми харесва. Тук е сенчестия лаунж и тук си сядаш на джурджетито. Хоп! Палиш си камината и си гледаш дворчето. Бяхме тръгнали към фитнеса. Ела сега ти покажа фитнеса. Значи фитнеса е, забравих колко, примерно 24 квадрата. Искам сега да влезнем и да преброиме броят уреди, които собственика лично е успял да ги вкара, като си ги купуваше. Аз му казах, за същия фитнес ли говорим? Сега, гледай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и шкаф. Разбираш ли за какво става въпрос? Нашият собственик, моят приятел, собственика на къщата, вече има ексклюзивен договор с Technogym да им реди фитнесите. Единственото място, на което не е сложил, казах му да сложи едно колело така на тавана надолу. А това е много интересен уред. Тук влизаш, обуваш си един чувал, си слагаш и тичаш на високи градуси. Тази къща има много функционално разпределение. На 827 квадрата има 4 спални. Всичките спални са със собствени бани. Не са малки. Има огромен хол. Има втора кухня. Има барбекю. Това е на партерната зона. Под партера има сервизни помещения. Една гардеробна около 30-40 квадрата. Допълнително извън всички други гардеробни. Огромна маса спалня. Огромна гардеробна. Огромна баня и още един плейрум или втори хол или кабинет, нали, който за каквото иска да си го ползва. В момента там са симулаторите за каране на моите клиенти и приятели. Проектът е на SGI архитекти, а самата къща е построена от моя стар приятел Камен Спасов, който имаше намерение да живее в нея, но реши да я продава. Същото намерение имаше и моя приятел, текущия собственик на къща, да живее в нея и в момента я продава.
за цена от 6.6 милиона евро. Заслужава си. И това не го казвам, защото съм я правил аз и защото собствениците са ми приятели, защото първият продавач ми е приятел и защото Тихомир от SG Architect, всички са ми приятели, ние сме един огромен приятелски кръг. Не го казвам за това. Казвам го защото такава къща няма в София. Потърсете и ми покажете друга такава къща на пазара в София. Не, даже ще разшириме кръга. Покажете ми друга такава къща на пазара в България. Този имот е без аналог. И като купуваш имот без аналог, много е тъпо да кажа, че 6.6 милиона евро няма значение дали са 6 или 7, но истината е, че като искаш да купиш нещо, което е напълно готово, направено до съвършенство, всичко му е уникално, жестоко е, всичко е наистина много пипнато. Ние много се постарахме, собствениците много се постараха, всички много се постараха това нещо да се превърне в един имот без аналог и когато даваш толкова много пари, честно казано, смятам, че повече си заслужава да купиш нещо много скъпо за 6.6, отколкото нещо компромисно за малко по-малко, защото компромисното никога няма да може да стане толкова яко, колкото е хубава тая къща. И това, че е хубава, сега не си хваля сам стоката, малко си хваля сам стоката, но къщата наистина е брутална, то се вижда с просто око. Къщата е чук.